Здравейте, аз съм Арти Парти. Днес се намираме в Поморие. Ще разгледаме лодките, стария град, центъра. Ще обиколим, ще си направим разходка и останете с нас. Какво става? Ами в момента наблюдаваме лебеди, чайки и гларуси, ама не знам дали има гларуси. Има си, нека да няма. Чайчици и чипита. Да, ще ги видим. И отново е замесена котка. Искаш ли да ме снимаш? Ето го позора. Искаш ли ми взимаш котката?
разгледаме центъра. Ай! Харесва ми, спокойно е през есента, няма много хора. Чувствам се като в Гърция. Гърция ли? Май да. Все пак. Палмички. Поморие ми е любим град, особено това място с лодките и не случайно едно от любимите места на Пейо Яворов. Както видяхте от паметника, той е обичал да гледа залива, Поморийския, Бургаския залив. Приключи нашата разходка, хареса ни града, видяхме рибарите. Нашето приключение продължава. Не забравяйте да се абонирате за канала и до нови срещи. Чао!